Не себе поиска да се направят промени в бюджета за следващата година преди да бъде окончателно прият. Едно от исканията на синдиката е да скочи минималната осигурителна вноска на самоосигуряващите се. Смятаме, че не е логично минималният осигурителен доход за да самоосигуряващите се лица пета година да бъде замразен на 420 лева. Той е такъв от 2010 -та година. Да се припомня, че тогава минималната работна заплата беше 240 лева. 2016 година ще бъде 420 лева, точно колкото е той. Увеличението му на 400 и 50 лева е мярка според нас, която дава и повече справедливост при облагането и естествено повече гаранции, че тези хора ще получат минимални пенсии, като стигнат до системата да получават пенсии. Пламен Диметров коментира още, че финансовата консолидация, която се предлага, е прекалено стръмна и не предполага възможности за допълнителни разходи. Ако ние в рамките на една година искаме да съкратим разходите с близо милиард, тъй като за това става дума горе-долу, в рамките на предложението на Финансовото Министерство и на правителството. Очевидно е, че много системи остават недофинансирани и няма как да бъдат намерени средствата. Така че нашето предложение е, в между първо и второ четене, да се преразгледа общата рамка на, на бюджета. В трудищата бюджетна прогноза, която беше приета от правителството в първоначалния вариант, съгласувана с Европейската комисия, бюджетният дефицит беше заложен на 2016 година 2,5% от брутния продукт. Това ще направи възможно за допълнителни разходи в далеч по-големи размери от нашите предложения и искания. КНСБ предлага увеличение на максималния доход за осигуряване с 10%. Допълнителните средства могат да бъдат похарчени за увеличение на минималното обещетение за безработица.